И Коста, хора, аз съм Исакоск, с мен е Бобсън БГ, ето го, днеска ще правим един ки опенинг, за да ни се падне нагода главата. Айде, почваме. Първият ключ, сега чакай, ще кажа. Играем в Ендер Года. Да, много. Оле, кит блок, добре. Ами. Чакай, сега отварям втория ключ, бе. Бобсън БГ може да не се чува, ще отговоря с него от телефона. 2К са падна. Чакай, мръдни оттам. Четвърти ключ, не, трети ключ отворям. Кит Даймонд. Айде ще ти го дам, бе. Латка. Някакъв ми даде ядник. Ай, какви са тя неща? Съблича за камерата. Чай, сега отварям четвърти ключ. От него какво ще се падне? Где някой ми метна гранита. Пак Кит Даймонд. Ай, хоти още един диамантен се. Ай, чакай, ще го дам на Кинг Митко. Айде, бе. Аз ще го взема. Айде, ела, отварям сега преди. Осмия ключ отварям. Аз по осмия. Оле, петия ключ. Китбук. Шарпнес 3 книга. Ами Шарпнес 3 книгата, може. После ще я дам мръдни. Тия още две класики взимай. То пък не мой. Кит PvP. Охо, яйранката ма нема за теб. Ела тук. Ей, ти тук е... Сега ще откачам на Артекти. Ето давам ти Шарпнес 3 книгата. Гледай го, това дойде и всичко граби. Хайде, отварям... Айде. Хайде бе, нещо хубаво няма ли да се падне? Ладно, не правиш. Кит обсидиан. Айде, нещо хубаво. Как лайфи? Кит XP, хайде стига, дай нещо хубаво. Останаха ми 3 ключа. Спаунер мина. Пак Кит XP. Още 2 ключа. Да не нещо. Напиши, кажете Хане. Чакай, сега ще напиша. Чакай, че се време. Хайде пак Кит обсидиан. Чакай. Кажете. Но то не са. Аз не знам. Где е такова камък, хайде. Взимай си окът сега къщата. Вали беги. Вали. Айде, ноутинг. Още един ключ. What the fuck, изкарам от сървъра, бе. Абе, нямам как